Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор, което го възобновяваме след известно прекъсване. Като цяло не съм си представил, че точно по този начин ще го подновим. Имам предвид, че с нощи Левски загуби от ЦСКА 1948 с 0-1. Какво има толкова чудно, Левски загуби от ЦСКА? Много е чудното, но това е тема на друг разговор. Защо? Защо? Защото, защото очакванията бяха, че Левски ще победи, включително и моите. Но в крайна сметка Левски загуби. Левски загуби. Нека не ти звуча заедливо, но в крайна сметка ЦСКА 1948 направи не лоша селекция, привлече не лош треньор, заяви амбиции, така че защото е толкова, чудно. Според мен, казвам това е мое мнение, в Левски в края на миналия сезон се появиха свърх очаквания, след като спечелиха купата. Да, категорично. Старшият треньор Мари Стоилов на някои пъти предупреди, че нека да си седнем на задницата, да работим и тези резултати ще дойдат. Още преди да му бъде връчена купата в ръцете, заяви пред журналистите, че надграждане трудно може да се очаква. Тогава мнозина се очудиха защо го казвам, но то беше ясно, че на фона на финансовата криза, която все още не е очумяла, няма как да се вземат чак такива футболисти, които да вдигнат много нивото на Левски. Все пак мисля, че се привлякаха никак не лоши футболисти, за Евелин Попов няма какво коментираме. Роналдо показа страхотни неща в контролите. Остава Анти Блажевич, който все пак и вчера беше най-меко казано крайно неубедителен. Явно е имало защо да излизат информациите, че Станимир Стоилов е изключително разочарован от представянето му, като дори се появиха спекулации, че се търси начин да се освободи Левски от него. Така, само секунда, искам да питам нещо друго. Може да направиш веднага сравнение между Левски, който помниш от края на миналия сезон и сегашния Левски? Не, че е много голяма смисъл времевата разлика, но все пак. Не, все още не може да се правят кой знае какви сравнения, защото имаме като база общо взето само контролите, плюс този двубой с ЦСКА 1948, който за мен обаче не е чак толкова показателен. Да, загубата си е загуба, но Левски изигра едно не лошо първо полувреме. И нека бъдем честни, ако положението на Роналдо в 70-та секунда на мача още беше влезло, а не беше срещнал толкова лявата града, сега най-вероятно щяхме със сигурност, всъщност не най-вероятно, сега със сигурност щяхме да се говорим доста различни неща. Това е футбола. Това е футбола. Значи за мен Левски загуби заради едни 10-ти минути, че и по-малко в началото на второто по време, когато Левски трябваше да натисне, да реши рано-рано нещата в своя полза през втората част, когато вече играеха с човек повече. Случи се необяснимо точно обратното. ЦСКА пропуснаха две бързи положения. Третото вече беше гол. Но наистина трябва очакванията към Левски да бъдат малко по-малки. По-реалистични. По-реалистични, точно така. Защото след спечелената купа, след стегляния жребий за лигата на конференциите, вече много сериозно феновете на Левски започнаха да мислят, че можем и да отстраним Паук, че може да има нова синя приказка. Да, вярвам, че ще има нова синя приказка рано или късно. Не съм убеден, че ще се случи точно този сезон. И съм... Какво разбираш под синя приказка? Да дублираш това, което направи Мари преди 15-16 години? А защо не е да се надгради на това, което направи? На фона на общо ниво на българския футбол, в момента изглежда като страшна фантастика това, което казваш. Ами то изглеждаш като страшна фантастика и... Не тогава, нека се изслушваме все пак. То изглеждаш като страшна фантастика и Левски да спечели купата на България през този сезон, но се случи. Не съвсем. И различни неща са. Георги, точно преди една година, Левски не знаеш въобще дали ще съществува. Това е точно така, но имам предвид... Мари по един разбит отбор, който се бореше да не изпадне.
Абсолютно съм съгласен. Така че абсолютно никой, убеден съм и хората с най-розовите очила, добре. Не съм мечтали, че в края на сезона ще триумфираме с купата. Така, прекрасно. Едно е да се надиграш в България, друго да отидеш на европейската сцена. Виждаш, че там и националният отбор е супер трагедия. Виждаш, че нашите отбори просто по някакво чудо влизат в... Естествено, казвам групи. Само, че Станимир Стоилов е способен на чудеса. Съгласен съм, но той не е магиосни повече. Както е живо чудо това, което върши без пари с селекцията, както е живо чудо спечелването на купата. Аз бих пожелал на всеки български отбор да се развие и да пробие в евротурнирите, защото това е позитив за целия български футбол. Въпросът е, че като цяло нашия футбол е толкова изостанал вече, че тези задачи изглеждат все по-трудни. Така па не мисля. Говорите за евротурнирите. Иначе на вътрешната цена Левски е способен... Не знам дали ще вземе титлата, но със сигурност ще бъде битката за медалите. Това е другото съвсем, според мен, към настоящия момент нереалистично очакване, че да, на мен също ми се е прокарвала мисълта, че можем да приборим Лудогорец за титлата, но нека има едно малко снижаване на очакванията. Мисля, че Станимир Стоилов се ползва с повече от 100% доверие от феновете на Левски. Нека го оставим на спокойствие, да се развива идеите. Повече от ясно е, че загуби ще има. Повече от ясно е. Той поход, който направи през пролетния полусезон на миналото първенство, беше ясно, че ще има в един момент своя край. Тази серия без загуби, да, дойде твърде рано, още в първия кръг на новото първенство. Нека все пак да отчетем, че ЦСКА 1948 направи солидна селекция. Любослав Пенев е доказан треньор. И така, повече на борба, повече на характер, на мъжество. Стигнаха до победата. Сега, това е първият матч. Пак казвам, Левски не мисля, че игра чак толкова трагично, колкото заваляха коментари веднага след последния съдийски сигнал. Нека отбележим, колкото и да не съм привърженик на статистиката, че Левски отправи 18 удара по посока вратата на ЦСКА 1948. Това си е точно на 5 минути по удар, което не е никак малко. И си мисля, че ако продължава същия дух, последващия матч, част от тези удари ще влезат и тогава ще коментираме съвсем различно нещо. Истината е друга. Тези свърхочаквания амбицираха и останалите отбори, които излязат срещу Левски. А това не е за подценяване. И по принцип, самото мнение е, че ЦСКА 1948 беше неудобен съперник за първи кръг, защото поради ред причини. Първо заради името, второ заради амбициите, трето заради треньора, ако щеш, защото треньорът е сериозен, амбициран и можеш треньор. В същото време, отборите излизат от подготовка, която беше кратка подготовка, малко несигурна като цяло. Самите за първи път правим подобен експеримент в България. Толкова кратка пауза не е имало никога. Това дава различно влияние на всеки един отбор. Която общо взето дойде само за да наруши... Говорим в момента, тъй като епизодът е за Левски. Говорим, че излезаха от ритъм футболистите на Левски. Това, което беше едно от опасенията на Станимир Стоилов. И за което за пореден път се оказа прав. Той винаги е бил радетел, ако всъщност много да той, той иска да, без пауза, естествено. Естествено е напълно прав, но както и той казва, няма никаква чуваемост от среща. За чуваемостта това е 7 дълата. БФС е професионална лига или подобието на професионална лига, което имаме и разполагаме. Но това са други теми. Та нека наистина бъдем малко по-реалисти. Имаме търпимост и към отбора, и към треньора, всъщност към треньора някакво да говорим за търпимост, защото има 101% кредит на доверие и търпение, най-вече от страна на феновете. Съм убеден и от мажоритарния собственик Наско Сиряков, който още при представянето на Стоилов каза, че ако зависи от него, Мари цял живот ще бъде треньор на Левски, което е напълно нормално. И може би да не пропуснем и накрая една ситуация имаше в матча, игра с ръка на футболист на ЦСКА 1948 в наказателното поле,
което за мен се е чиста дуспа. Не знаем защо първо Ивайло Стоянов не отсъди и още по-не знаем защо пък от ВАР стаечката не му подсказаха в слушалката поне да отиде да погледне положението. Да не забравяха и много са казусите около играта с ръка. Има ли, няма ли дуспа? За мен това беше чиста дуспа. И необяснимо главния съдя не отиде поне лично да се убеди на повторенията има или няма дуспа. Много, много едностранчиво се подмина това положение. Не мисля, ще още от първия матч, от първия кръг да започваме с претенции и вглеждане в грешките на съдиите, но пък като има, няма как да ги подминем. Другото спорно положение беше червения картон за ЦСКА 1948. За мен втори жълт картон има, да, казват, първо футболист на 1948 е играл стопката, да, игра първо стопката, след което обаче рикошира в кръка на футболиста на Левски, който тръгваше да се отскубва и тогава беше повален от играча, който получи втори жълт. Абсолютно втори жълт картон и съответно червен. Не допускаш ли различна мотивация срещу ЦСКА 1948 и ЦСКА София? Какво общо има сега ЦСКА – София? Напротив, как да няма нищо? Напротив, нека мога да те заяжа. Какво има да ме заяжаш като... Добре, ако биш първият матч с ЦСКА София, нямаш ли да е по-различен матч според теб? Нямам представа как ще да е. За теб как ще бъде? За мен матч като матч. Не съм сигурен. Матч като матч. Матч като матч, но не съм много сигурен. Да, винаги има по-друг заряд, когато срещу Левски играе отбор, който под някаква форма се казва ЦСКА. Било значи, то, каква форма, това си е формата. Било то с тире, било то с число, винаги си има по-емоционален заряд. Но конкретния епизод го правим след мача Левски ЦСКА 1948, така че не виждам. Аз те питам. Не виждам, защо намесваше другото. Ей, защо не го намесвам? Става просто за ЦСКА си пък. За него ще говорим утре. Говорим за марката ЦСКА. Без значение какво е в момента положението. Епизодът е за Левски, ти пак се клониш към оранжевото. Значи ако няма ЦСКА, няма да има и Левски. Не по този начин, по който значи, много добре хората го виждат. Много добре се видя, че когато нямаше ЦСКА, Левски си го имаше. Не по този начин. Не по този начин. Та нека в крайна сметка да... Това е изконния 70 годишен спор, който се остава. Не искам да звуча дребнаво, разбира се. Този спор приключи някъде около 2016-та, както и да е. Не е приключил този спор, приключи една финансова драма. Та нека да не отекчаваме повече зрителите. Добре, няма да ги отекчаваме. В края нека още веднъж да поне аз искам така призова феновете на Левски. Нека малко по-спокойно се приеме и тази загуба, да се даде време на футболистите. А да, но след следващия епизод вече се говорим малко по-усмихнати, с повече настроение след една хубава победа на Левски. И да Спартак Вар, не? Страхувате ли се? Даже не е необходимо да отговарям на това въпрос. Беше шега, разбира се, но всеки съперник си има своето достоинство. Да пожелавам приятен ден на нашите зрители. До утре, когато ще се видим след двубоя на ЦСКА – София. Точно така.